Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Искам да ви се оплача от инвазия на чичковци и лелички, които спамят под видеото, което направих преди няколко дни на тема Miss Plus Size модел, което го определих като едно от най-нелепите предавания за 2020 година и продължавам да твърдя същото. Всички ми казаха колко съм грозен, тъп, как не ставам, не мога да се държа добре пред камерата, как имам пъпка на лицето въобще. Изцяло основателни коментари, но оставам тях на страна. Те супер много се възпротивиха на това да се подигравам на водещия на това предаване, когото потърсих в последствие за коментар. Исках да разбера някои подробности относно самото предаване, но той пък не пожела да отговори на тях. И така ще си остане без ясен отговор каква всъщност беше идеята на това предаване, въобще защо съществува и така нататък. Но, както и да е, това не е важно. Ако искате да видите видеото, горе в дясно ще има линк към него, така че може да го изгледате след това. Но преди това, днес за пореден път ще си открадна нещо и ще го обявя за свое. Шегувам се. Линк за канала, от който взех тази идея, ще остава долу в описанието. Това е Exercise for Cheat Meals и неговия автор Ник, който има доста добри рецепти, така че можете да го последвате и него, защото със сигурност има какво да научите. Без да ви бавя, нека видим и рецептата. Спомняте ли си, когато бяхте 5-6 годишни и в неделя майка ви приготвяше кекс или бисквити? А спомняте ли си колко вкусно ви беше тестото и как ви даваше да оближите само едната бъркалка на миксера? Ех, колко хубаво беше, особено понякога, когато майка ми първо изключваше миксера и чак тогава ми даваше да пробвам. Ето бе, днес тук пред вас с всичките си зъби ще ви припомня детството. Този път ще го направим далеч по-ниско калорично и съвсем годно за ядене, дори и когато е сурово. Тук е времето да благодаря и на Ник от канала Exercise for Cheat Meals, който сподели своята рецепта за Edible Chocolate Chip Cookie Dough. Аз реших да направя една добавка от моя страна и да напълня мъфини с това ядливо тесто. Получи се толкова сполучлив десерт, че още като го опита, приятелката ми каза, че иска да й направя пак такова тесто. Истинското тесто, което сме яли като малки, се прави с цели яйца и сурово брашно, които обаче крият рискове от зарази и бактерии. Имайки предвид ситуацията в момента, всеки път, в който си помисля да пробвам сурово тесто, пред мен излиза образа на генерал Мутавчийски, който ме гледа строго изпод вежди. И затова първо ще обезопасим тестото, като го сложим в тиган и за около 5 до 8 минути, бъркайки непрекъснато, ще го изпечем, така че да замирише на пуканки. След като изчакаме брашното да изстине, добавяме към него в голяма купа и 2 дози химия, както би казала майка ми, или както му викам аз, протеинова пудра. За допълнителна сладост можете да използвате еритритол или стевия на гранули, но тъй като аз харесвам изомалта, повече от споменатите, предпочитам да сложа от него. Ако искате да ви е по-сладко, можете да добавите допълнително подсладител, но оставете това за накрая, когато вече сте разбъркали всичко. Във всеки десерт трябва да се сложи и малко сол за подсилване на вкусовете. Прехвърляме съдържанието на купата в по-малка такава, все пак не искам да цапам на 100 неща едновременно и в същата голяма купа слагаме и течните съставки, които са около 120 до 150 мл белтък, в зависимост от това колко течно искате да бъде тестото. Разтапяме 50 грама лайт масло, което намерих в Kaufland, колкото и да не харесвам този магазин. Използвам това масло, защото е значително по-ниско на калории, а като вкус в сурово състояние не намирам никаква разлика. Тук можете да добавите и есенция от ванилия, но тъй като съм достатъчно смотан и ходих 2 пъти до магазина в рамките на 30 минути, реших да не ходя трети път, за да не се налага да гледам сърдитата физиономия на чатещата си с приятелки очилата леличка на касата в кварталния магазин. И въпреки ваниловия дефицит, смесваме мокрите и сухите съставки на няколко пъти, за да избегнем образуването на сталактити. При определени условия реакцията протича и в обратна посока и става отлагане на калциев карбонат, така всъщност се образуват сталактитите. Това явно съм го взел от учебника по география. Слагаме го на няколко пъти, за да не се образуват бучки и забравете другото, което ви казах. Хубаво е да пресявате брашното, за да улесните хомогенизирането на сместа. И важно е да се каже, че изпичането на брашното и използвайки само пастеризирани белтъци от кутия ми дава увереността да ям това сурово тесто.
Някои хора пият сурови яйца, което не води до по-добро усвояване, дори напротив, и те не се притесняват от болести, но аз съм женчо и предпочитам да игра на сигурно. За кексчетата ще използвам около 30 грама изомалт, 10 грама бакпулвер, сол, 40 грама кокосово брашно, както и 2 яйца, които в последствие се оказаха крайно недостатъчни и се превърнаха в общо 5. Интересното е, че 8 от 10 яйца от тази кутия имаха по 2 жълтъка. Това обаче далеч не означава, че в пилето има хормони, както се говори усилено от лелички в междуетажното пространство на панелки в горно надолнище. Митовете за хормонална стимулация при пилетата е абсолютна глупост, така че се успокойте. В едно от предишните видеа, между другото, отново се повдигна въпроса с използването на подсладители и понеже знам, че хората се притесняват от тях, отново ще напомня, че няма нито едно научно обосновано проучване за вредите на подсладителите. Всички заключения, които са направени, са на база на избирателно събиране на данни. Връзка между две неща не означава, че едното е причина за другото, така че докато някой успее да направи проучване и да докаже, че подсладителите влошават здравето на хората, аз ще ги използвам. Ако някой се страхува, нека използва захар, фурми или там каквото си иска, аз съм избрал да го правя по този начин. За допълнителен вкус и текстура ще ни трябва и една ябълка. Обелваме я и изчистваме от семките и едната половина нарязваме на малки купчета, а другата половина настъргваме на ситното ренде. Използвам ябълката, за да не се налага да слагам масло, което да направи кексчето сочно. Разделям го на две, за да може парченцата ябълка да не позволят при печенето да се изсуши, а с пюрето придаваме допълнителна сочност. Тук може да експериментирате с различни вкусители, като какао, канела, джинджифил. Можете да сложите стафиди или да добавите маково семе, сусам, суджук, минзухар, кюфте, джобс кебабче или там каквото искате извратеняци такива. Самата смес в момента изглежда доста твърда и неподходяща за мъфини. Явно съм сгрешил нещо при претеглянето или съм гледал друга рецепта, но това е поправимо и за това слагаме допълнително яйца, които в моя случай са точно 3. Причината да използвам толкова много яйца е кокосовото брашно, което абсорбира много течност, така че ако решите да използвате обикновено брашно, то определено яйцата ще бъдат около 3. Трябва да се получи консистенция и за разлика от другото тесто, което можем да хапваме и сурово, не препоръчвам да опитвате това заради суровите яйца в него, но всеки сам преценява за себе си, аз съм просто глас, който идва от YouTube, не знам какъв трябва да си, за да ме слушаш. След като вече сме разбъркали всичко, е време да изпечем кексчетата, като намасляваме формичките и слагаме смес до половината, за да може когато се надигне да не излезе навън. Моите ги изпекох на airfryer за 10 на минути на максимална температура, а ако вие нямате такава машинка, можете на предварително загрята на 190 градуса фурна за около 20-30 минути да печете до суха клечка. За да бъде chocolate chip този cookie dough, как добре си служа с тази родна речо майна сладка, трябва да сложим и шоколад. Но не какъв идея, а диетичен шоколад без захар. За целия шоколад калориите са около 280, на фона на около 550 за нормален шоколад. Нарязваме го на дребни парченца, след което разбъркваме добре. Гледайте да не раздробите шоколада на прекалено малки парчета, защото те не носят кой знае колко вкус, но пък си вървят заедно с калориите. Разбъркайте го добре, изчакайте мъфените да изстинат и вече сме готови да ги напълним. За целта ще е необходимо да отрежем горните капачета, които можете да смачкате с вилица и да прибавите към бисквитеното тесто, но аз нямах нито нервите, нито волята да гледам повече тези кексчета и реших да ги оползотворя и директно си ги намазах с част от този cookie dough. Слагаме с помощта на лъжичка или пош и започваме да хапваме стабилно. Това е доста засищащо хапване и поне според мен си беше тежък десерт, който може да мине и за някакво предтренировъчно хранене. Избора оставям на вас. Искам да ви приканя отново да харесате това видео, да се абонирате, защото всяка седмица качвам по 2 нови видеа. Аз съм сигурен, че не искате да пропуснете поредната доза тъпи смешки и вкусни здравословни рецепти. Благодаря ви, че останахте до края. Чао и до следващата рецепта.